Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дани Про и ние ще ви покажа как аз и един мой приятел Цецо БГ Про направихме Майнкрафтър с талант. Ето тук се влиза, тук са журитата, ето, сядаш, ето, цъкаш хикса. Това е хикса като светне означава, че си аут. Ако светнат двама, ти изгаряш. Ако светнат двама, ти изгаряш. Ето и двата хикса работят. Така, тук има стаичка за участниците. Съблеканите да се каже. Ето. Лично аз съм направил. С малко помощ от Бой Херодеят. И ще ви покажа отзаде системите как сме ги направили. Много е грозно, но ефикасно. Така, тук той ги покрива, но иначе ето. Мен ме кефи, покрили сме го. И това е. Ще има изпълнения като This Speaking on Fire и много други. Очаквайте го скоро. Ще има и Minecraft Revenge. Очаквайте го скоро. Това беше всичко от мен. Чао!